Мерцедес току-що освободи електрическия мотор, който може напълно да промени играта. Една единица толкова компактна, че прилича на поднос за пица, но достатъчно мощна, за да тласка двутонен автомобил напред, сякаш го гледаме на ускорен каданс. Днес разглеждаме тъй наречен EdoFlux Engine, т.е. аксиалния флуксен мотор на IASA. Технически това е решение, което Мерцедес закупи, за да задвижва новото поколение електрически AMG. Ако твърденията са верни, този мотор е по-лек, по-малък и много по-буен от повечето електрически задвижвания, използвани днес. Но има една уловка. Масовото производство ще бъде истинското изпитание. Да разгледаме детайлите. Повечето електрически превозни средства използват радиален флуксен мотор. Представи си цилиндър, чието магнитни ротори се въртят по оста. Проектът на IASA обаче е изграден върху аксиален флукс. Представи си два плоски диска, разположени един срещу друг, където магнитното привличане и отблъскване се случва по техните повърхности. Сплескваш цилиндъра, но запазваш силата. Затова тези палачинкови мотори могат да бъдат по-тънки, по-леки и с по-висока плътност на мощността. Накратко, повече мощ, по-малък обем и нова свобода за дизайнерите да разполагат батериите и охлаждането където пожелаят. Това предимство в опаковането не е просто инженерно любопитство. То променя целия процес на проектиране на автомобилите. Как всичко това попадна в плановете на Мерцедес? През 2021 година Мерцедес придоби IASA, спин-оф компания от Оксфорд, която разработи аксиалния флуксен мотор с една ясна цел. Бъдещите електрически автомобили, AMG, да се усещат като истински AMG, а не просто като тихи машини. От тогава марката показа технологията в концептуални автомобили и създаде център за производство на високопроизводителни агрегати в Берлин-Мариенфелде. Инженерите трябваше да разработят около 100 нови производствени процеса, десетки от които бяха напълно нови за Мерцедес, само за да могат да реализират дизайна на индустриално ниво. С други думи, голям залог, сериозни пари и дълъг път от презентацията до колата пред дома ти. Тихо и методично те подготвиха фабриката и веригата за доставки. Тук идват числата и изненадващите реакции. IASA представи прототип, който осигурява около 550 кВт, т.е. близо 730 конски сили, при маса от едва 13 кг. Това означава плътност на мощността от 42 кВт на килограм, далеч над стойностите на повечето серийни радиални мотори. Важно е да се отбележи, че това са пикови стойности за краткотрайна максимална мощност, но точно това е важно за високопроизводителните автомобили. Формата също има значение, защото агрегатът е толкова плосък, че освобождава повече място за батерии, по-добро охлаждане или просто по-малка маса. По-ниското тегло пък носи комплексни ползи. Подобрява ускорението, пробега, комфорта и дори износването на гумите. Ако е толкова добро, защо всички не преминават към това още утре? Защото има реални препятствия. Първо, производството. Аксиалният флукс не е просто нов компонент. Той изисква напълно различен тип фабрика. Нужни са микронни допуски, нови методи за сглобяване и охлаждане, както и изключително прецизен контрол на въздушния просвет. Затова Мерцедес изгради нови процеси в Берлин, за да може тази прецизност да се повтаря и в серийно производство. Второ, магнитите. Най-мощните версии обикновено използват неодимови магнити. В момента обаче доставките им са силно концентрирани. Цените могат да варират, а геополитическата ситуация лесно може да повлияе на пазара. Ако искаш да произвеждаш десетки хиляди мотори, това е рисковано начинание. Трето, разходите. Първите бройки ще бъдат скъпи. Големият обем и ефективността по-късно ще намалят цените. Накратко, физиката е подарък, но реализирането е тежка работа. Какво означава това в днешната класация? По отношение на плътността на мощността и опаковането, Мерцедес вече излезе под прожекторите. Аксиалният флуксен мотор може да даде сила на ниво суперспортен автомобил от по-малък и по-лек агрегат. Точно това е нужно на премиум електромобилите, за да се отличат. Тесла продължава да доминира в софтуера, инфраструктурата за зареждане и дългосрочната ефективност. Предимството на BYD е в разходите и вертикалната интеграция. Toyota вижда бъдещето в хибридите и алтернативните химии на батериите. Но ако AMG действително пусне на пазара аксиалния флуксен мотор в серийните си автомобили и постепенно го разшири към цялата гама, всички останали ще бъдат принудени да преосмислят не само батериите си, но и моторите си. Накратко, никой не губи лидерството си за една нощ, но будилникът звъни силно. Къде ще го видим първо?
Най-вероятно в високопроизводителните електрически модели на AMG, като модерно ехо на това как някога V8 моторът направи AMG известна. И това има смисъл, защото флагманските модели създават желание за цялата гама. Как помага в това ИАСА? Компанията вече е показала силата си в хиперхибридната аристокрация, например в Koenigsegg Regera и Ferrari SF910, много преди Штутгарт да подпише чека. Ако Мерседес успее да държи под контрол качеството и разходите в Берлин, платформата AMG.EA може да се превърне в трамплин, от който да се отвори пътят към по-достъпни модели. Това постепенно разпространение е начинът революционната технология да се превърне от плакат в истински автомобил на улицата. Какво носи това на обикновените шофьори? По-тънък и по-лек мотор може да даде повече място в купето и багажника, да намали масата на автомобила и да позволи със същата батерия да се постигне по-голям пробег или с по-малка батерия да се запази сегашният пробег. Тъй като моторът може да работи по-ефективно в оптималния си диапазон, повече електрони се превръщат в движение и по-малко в отпадна топлина. Резултатът е осезаем. По-живо ускорение в ежедневието, по-тиха работа и по-дълъг път с едно зареждане. Това не е само за пистите, а и за пътя до училище, уикенд пътуванията и по-малко спирки за зареждане. Нека говорим и за дългосрочната издръжливост и разходите. По-високата ефективност означава по-малко натоварване на батерията при същата мощност, което увеличава нейния живот. По-ниската маса може да намали износването на спирачките и гумите. По-доброто термично управление пък по-рядко ще принуждава системата да ограничава мощността, за да защити компонентите. Тези предимства не винаги се виждат в спецификациите, но се усещат в начина, по който колата се държи след 30 000 км. Какво може все пак да забави успеха? Два ключови сигнала. Първо, темпото на берлинската фабрика. Когато Мерседес обяви, че производството на аксиален флукс напредва стабилно и независими тестове потвърдят възпроизводимостта на производителността в клиентските автомобили, ще знаем, че технологията е преминала от прототип в продукт. Второ, стратегията за магнитите. Трябва да се следят цените на магнитите и евентуалното преминаване към решения без редкоземни елементи. Няколко играча вече експериментират с аксиални флуксни мотори на базата на ферит, за да намалят рисковете по веригата на доставки. Ако тези решения озреят, аксиалният флукс вече няма да бъде просто играчка на суперспортните автомобили, а един от основните стълбове на масовия пазар. Има и още един състезателен ефект. Ако Мерседес докаже, че концепцията е мащабируема, съперниците ще ускорят собствените си разработки. Повече изследвания и разработки в областта на аксиалния флукс, нови топологии на статора, креативни решения за охлаждане, дори варианти със свързана релуктанс или с възбуждащи намотки могат да се появят, за да се намали зависимостта от магнитите. Следващите години може би ще бъдат по-малко за надпреварата при батериите и повече за ренесанса на моторите, където опаковката и производствената изобретателност ще решат кой ще излезе начело. И така, дали аксиалният флуксен мотор на Mercedes-Benz ИАСА наистина ще пренапише правилата на електрическите превозни средства или ще остане просто впечатляващ прототип? Физиката е реална, числата са впечатляващи и производството вече е в ход. Ако Берлин успее, това няма да е просто хайп. Това ще бъде новият стандарт.